На всеки 5 години малкият възрожденски град Копривщица оживява като никога. Хиляди гласове от всички краища на България се сливат в едно – песни, танци и обреди, предавани от векове. Националният събор на народното творчество събира изпълнители в пъстри носии, майстори занаятчии, музиканти и гости от цял свят. Сред зелените поляни и старинните къщи се усеща пулсът на българския фолклор – автентичен, жив и неподправен. Тук се срещат миналото и бъдещето. Тук българската душа звучи най-силно. Добре дошли в сърцето на традициите – Копривщица! Коледарите на Иван Терзиев заедно с самия него изразяват своята искрена и дълбока благодарност за невероятната възможност да споделят една сцена с неповторимата и обичана Валя Балканска, символ на българския дух и традиции. Това незабравимо преживяване не само им донесе честа да бъдат рамо до рамо с една истинска легенда, но им вдъхна още по-голяма любов и отдаденост към българския фолклор. С гордост и радост те споделят, че усилията и трудът им бяха увенчани с престижното първо място на Националния събор в Копривщица. Събитие, което пази и предава магията на нашите корени от поколение на поколение. Този успех е не просто признание, а и вдъхновение да продължат да съхраняват и разпространяват красотата на българските коледарски песни и обичаи, които топлят сърцата ни и събират хората заедно в празничните дни. Chico.
Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Славим се, дружина! Славим се! Много сме друмища друмували, много сме пътища пътували, много сме кал калили, дори стигнем до този нашия стар стариник, стар доманик. Той не беше лош човек, зъл човек, да се карам, боем, бием. А най-си беше добър човек, божа крава. Скочи, подскочи, бос по калцунки, бос по чорапи. Бръкна в крюм джобове, изкара китка на актари, отвори чимшир порти, че ни въведе в равни дворове на велики трапези, че ни дари с добър дар, вид привид кравай, че ни дави с търновско, кило и половина жълти жълтици, че ни дари с добра дара, на момата дребен бисер, на майката чисто сребро, на бащата сухо злато, пълна къща с дечица, тоз кравай, вят при вят, за вас дружина наречен, за вас дружина опечен. Кажете, дружина, да бъде! Да бъде! Колкото думи сме изрекли, толкова с берекет и здраве в този град да има. И аз да река, славим Бог, дружина! Амин!
Бойно спасение! Ева, брат! Хоу, хоу, хоу! И хоу, хоу! Хоу, хоу, хоу! И хоу, хоу! Хоу! И хоу! Само изпъгнат! И хоу! Ева, брат! И хоу! И хоу! И хоу! Юс, юс! И хоу! Само каргона! Само каргона! Стой! Тука запушкана! Чукай ги! Карай ги! 4 трупа! Чук! Ева, брат! Ева, брат! Стопата! Хоу, хоу! Хоу, хоу! Хоу, хоу! И хоу! И хоу! Хоу, хоу! И хоу! И хоу! Хоу! И хоу! И хоу! Иван Терзиев! Иван Терзиев! Иван Терзиев! Само каргона! Само каргона! Само каргона! Само я чоперката! Изпращаме Народно читалище Пробуда младежка коледарска група с ръководител Иван Терзиев и посрещаме село Ботево, община Турин.